Здравейте на всички, аз съм Диди и в продължение на 2 месеца ще ви споделя всичките неща, които трябва да знаете за смартфон фотографията. С всеки туториал ще имате 10 дена, в които да докарате наученото, като качите снимка на зададената тема на сайта на Asus Photo Academy и да се съревновавате с другите участници за редица награди. След края на всички предизвикателства, един от всички участвали ще спечели голямата награда Asus Zenfone 4 Max. Подробности за правилата, указанията, сроковете и наградите може да видите на страницата на Asus Food Photo Academy. Тази седмица имаме да снимаме шоколад, затова отидох до една столична шоколатерия, за да избера най-интересния шоколад, който можех да намеря. Затова ще направим хубави снимки. Подредих шоколадите по някакъв елементарен начин, за да видим как ще изглежда и сега ще извадя новия Zenfone 4 и ще видим какво ще направим. Отварям камерата и веднага мога да видя как изглежда почти снимката ми на шоколада. Сложил съм една лампа, която да направи една красива бяла светлина зад гърба на шоколада ни и искам да изглежда наистина специално и красиво. Затова искам да е почти като в рая, защото шоколада идва от рая. Усещам, че малко е преекспонирана снимката, затова отварям про частта на нашия телефон и можем да изберем абсолютно всичко как да го разпределим. Мога да намеря фокуса съвсем прецизно. Така мисля, че ми харесва. Сега минаваме на скоростта. В случай не е нужно да сме на някаква бавна скорост, защото това ще ни направи снимката прекалено светла и мисля, че не е нужно. Достатъчно е да го сложим на, да кажем, на 1/300 от секундата или може би 1/400. Мисля, че 1/400 ми харесва много. Минаваме на ISO-то. В случая е на 50. Ако го сложим на ISO 100 или 200, мисля, че става прекалено преекспонирано. Мисля да го върна отново на 50. Така изглежда много хубаво. В случая снимаме шоколад, който аз искам да изглежда наистина специално, затова ще засиля малко топлината, защото шоколад студен няма. Преправям отново кадъра, намествам си композицията, снимам отново. И ето ми е снимката. Аз съм доволен, защото независимо, че има много светли части, има много детайлни части, които на мен ми харесват. Има чудесен фокус, независимо, че съм зумнал много снимката, харесвам ми детайла, харесвам ми светлината, всичките светлосенки. Шоко бадема изглежда толкова вкусен. Сега това, което ще направя е да отворя снимката и да я обработя. Защото всеки си обработва снимките, нека да си го признаем. В случая мисля, че нямам нужда от някакъв автоматичен филтър, затова минавам направо на ръчните настройки, защото ние знаем какво правим, ние сме фотографи. Имаме възможност за експозиция, която мисля малко да намаля, за да може да имам хубав детайл, независимо, че са изгърмяли пикселите отзад. Но мисля, че това прави снимката толкова арт. Харесва ми, че никой няма друг такава снимка. Сега искам малко да вдигна нивото на сенките, за да имаме хубав детайл в по-сенчестите части. Мисля, че на мен така ми харесва, но може би ще добавя някоя интересна красива рамка. Може би нещо, което да направи снимката наистина малко по-специална. Може би трябва да я изрежем. Мисля, че това ни липсва. Така мисля, че ми харесва. Сега ще добавим красива рамка. Нещо, което да изглежда семпло. Нещо, което да изглежда наистина привлекателно. И да си кажеш, вау, това е шоколад, който искам да изям. Мисля, че ето тази рамка страшно много ми харесва. И мисля да оставя нея. Затова запазваме снимката. И ето, това е най-хубавата снимка на шоколад. Аз съм Диди, а това беше новия Asus Zenfone 4.